това по-голямо и по-добро училище. Градски затвор. Ще ходим в затвора? Супер! Не, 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 момичета. По-скоро до затвора. Чакай, искаш да кажеш, че ще ходим на училище с... Възголемите? А, да, но това всичко наред. Част е от... Част е от... А, защо трябва да растете толкова бързо? Желая ви чудесен ден, момичета. Не се тревожете, момичета. Това е ново училище. Сигурна съм, че ще се впишем идеално.